2 милиарда лева за 2022 сгради. Толкова са изразходваните средства по програмата за саниране до момента. От Министерството на регионалното развитие и благоустройството отбелязаха, че има силен интерес по програмата, но ресурсът за нея вече е изчерпан. Първата причина е, че през януари 2016 година, въпреки че регионалното министерство предупреждава Българската банка за развитие да преустанови сключването на договори за целево финансиране, тази информация не достига до българските кметове и до българското общество. И те продължават да работят по програмата. Ето защо кметовете на общините вече са задължени да се допитват до регионалното ведомство за това дали има финансов ресурс преди да подпишат договор с фирма-изпълнител на проект за саниране на жилищна сграда. Над 2000 са сградите, които очаква да бъдат санирани, а още толкова са в процес на договаряне между кметове и дружества. Служебният кабинет на ведомството отправи критики към предишното управление по отношение на контрола върху разходването на средствата по програмата. В отговор бившият регионален министър Лиляна Павлова нарече тезите на служебния кабинет удобни за опонентите на ГЕРБ. Тези твърдения и внушения, които направиха днес служебния кабинет след така наречената им ревизия, за пореден път показаха всъщност, че за кого работи това служебно правителство и че категорично взима страна в кампанията, опитвайки се да се заиграва, бих казала, с страховете на хората, защото наистина много милиони български граждани живеят в панелни сгради. 16 са тунелите с установен повишен риск над среднодопустимото ниво, допълниха още от ресорното ведомство. Дали ще се наложи затварянето на част от тях и какви мерки ще бъдат предприети, ще бъде решено на 6 март.